Започва темата на Нова. Тази седмица с Ани Салич. Честит празник на българската просвета и култура и славянската писменост. Представете си сега една монашеска килия, на пода и седят юноши, а духовник ги учи да смятат и да четат. И имат си и три учебника – Апостол, Псалтир и Часослов. Наумните научават и трите, а ако килията е в някой голям манастир, като Рилския, Зографския или Хилендарския, ги учат и на друго. Те преписват богослужебни книги, рисуват икони и пеят църковни псалми. По същото това време в Европа университетите имат няколко вековна история. Да се върнем у нас, преди векове. Аз. Буки. Веди. Глагол. Добро. Ес. Живете. Килийните училища са възникнали през епохата на Османското владичество. От 15 до 18 век се учило в черкви и манастири, а по-рядко в занаятчийниците на грамотни обущари, кожари, ковачи и търговци. Добре сте ми дошли, деца! Днес ще си говорим за человека. Защо Господ праща человека на земята? Знаете ли? До средата на 18 век България имало над 100 килийни училища, сред които по-известните били в София, Котел, Самоков, Шумен, Копривщица, Кюстендил и Фетрополския, Троянския, Рилския манастир. А ти, моето момче, научи ли азбуката? Аз, Буки, Веди. И докато в България през 18 век децата все още сричат буквите от българската азбука, в Европа се изучавали история и философия. Малко по-късно децата започнали да изучават остроумни четива, книжовни произведения като стематография на Христофор Жафарович, Паисиевата история, писмовници от руски, сръбски и гръцки произход. Виждам тук начална математика от 1869, както и бащин език от 1872. А началната математика е в три курса – аритметика, алгебра и геометрия за народните училища. Ами, учебника явно е адаптиран към българското образование, към българското училище. А когато у нас се заражда занаятчийската класа и тя става все по-заможна, се налага да търгува и в чужбина. Ето защо било необходимо и друг вид – по-светско училище. Появяват се елино-българските училища, където се учи на гръцки и български, а по-късно и класното училище. Тъй като училищата са се издържали все пак от общините. Тук има едно предписание колко пари да се вземат от родителите. И много интересно, от бедните родители не се вземат пари. Само за десетина години възпитаниците на тези училища започнали да играят съществена роля в духовната обнова на България. Някои продължили образованието си в чужбина, а други останали от дома и станали даскали. Много интересно е писмото, отправено от Александър Екзер до Османското правителство, с което настоява и моли, това е писмото от 1843 година, настоява и моли да се отпуснат средства за образованието на българчетата. През 20-те години на 19 век се развило мощно движение за национална просвета. В изграждането на модерното светско училище се включила имигрантската ни буржуазия от Одеса и от Букурещ. И така, какво се учило преди освобождението, освен аритметика и роден език? Разбира се, друг предмет, важен предмет, особено за периода на Възраждането, е историята. И аз държа в ръцете си един учебник по всеобща история, който е издаден от печатницата на Христо Данов в Пловдив. 1867 година. 1867 година. Освен въведението, вече започва това, което децата трябва да изучават. Древна история за Египет. След това се Вавилон, Асирия. Както и географията. Географията включва Азия, Африка, Америка и Австралия. Интересно е как звучат уроците. Ето климат, растения и животни. Климатът на Азия може да се назове континентален. Тогава, когато в Париж правят улично осветление, в Лондон газопровод, в Сан-Франциско пускат първия трамвай, в България се поставят основите на истинското светско образование. И ето един стар учебник по земеделие. Да, и ги учат на най-истинска наука, да видим какво има тук. Разпознаване на земята на пръста, видове животни, видове растения, смесени торове. Да, и ето как казва. Аз вярвам, че вие с тази малка книжка има много да научите, кое не сега знаели вашите бащи и деди. А за да научат повече децата ни, Петър Берон пише знаменития си рибен буквар. Той успява да наложи навсякъде така наречения бел ланкастърски взаимоучителен метод, разпространен в Западна и в Средна Европа. Хайде сега да ми кажете какво
научи ти за хипопотама. Хипопотамът е грозно животно, голямо колкото крокодил. Среща се в реката Нил. Познати в предишните килийни училища, този метод позволявал на учителя с помощта на по-напредналите ученици да обучава едновременно до 100 деца. Много хубаво, деца! Запомнете ги поуките от рибния буквар на Петър Берон. Поуките от книгите продължили да преподават и във взаимните училища, където за 2 години се изучавало граматика, нравоучение, хигиена, естествознание, а след това и в класните училища, където образованието нараснало на 4 години. В училищата се обучавали много повече момчета от момичета. През 1840 Анастасия Димитрова открива в Плевен първото девическо училище. Там момичетата са учили как да се държат в обществото, на маниери, обноски и дори на френски език. А в долния курс на девическите гимназии се дават завършено образование, необходимо за една просветена гражданка и майка. Това е целта на девическото образование. В онези времена даскалът бил уважавана личност, с добра годишна заплата събирана и от родителите. Преди освобождението сме имали само 3 български гимназии в Болград, Бесарабия, Пловдив и Габрово. По освобождението сварва българското общество с над 1500 начални училища. След освобождението, първият завеждащ отдела по образованието Марин Дринов, професор от Харковския университет, заедно с Найден Геров, Сава Доброплодни, Илия Блъсков, Тодор Икономов, създават по руски образец структурата на едно ново образование, което включва 3 начални, 2 средни и 4 гимназиални класа. Създават се първите закони за образованието, но най-интересното е член 78 от Търновската конституция. Първоначалното образование в България е безплатно и задължително. Сега, разбира се, контрола не е бил много строг, защото ние имаме много документи в архивите, където виждаме, че има и неграмотни хора. Ние виждаме подписи с палец. И въпреки подписите с палец, продължава борбата за ограмотяване на българина. Създаден е и инспекторат по образованието, който контролира учителите и учебните програми. Това е един указ, с който се обнародва закона за инспекция на класните и основни училища. Какво се казва в закона, който е гласуван по времето на Стефан Стамболов, закона за народното просвещение? В основното училище се изучават следващите предмети. Нравоучение, закон Божий, български език и старобългарски, отечествознание, гражданско учение, кратки познания от всеобща история и география, сметание, геометрия с геометрическо чертание, химия и хигиена, рисуване, гимнастика, ръчна работа. Редовните и извънредни ученици плащат за слушане на лекции 20 лева полугодишно. При приемането в училището всеки ученик получава особена контролна книжка, гласяща на негово име, в която записва всички лекции и практически упражнения, които трябва да следва през текущото полугодие. А ако някой не вземе изпит, на какво подлежи? Остава. И ето така, с усилията на всички – администрация, народ и благородни дарители, се оказва, че през 1911 всеки трети новобранец в армията ни вече е грамотен, което ни доближава дори до нивото на образование в Австро-Унгария тогава. Именно по време на монархията се въвеждат ученическите униформи, вечерен час и оценки за поведение. Всеки учебен час започва с молитва, а много от студентите продължават да се обучават и в престижни европейски университети. Списък на стипендиантите за чужбина, поддържани от Министерство на народното просвещение, те са 29 на брой. Примерно за тази година. Пише какво ще учат: право, физико-математически науки, естествени науки, и градовете, в които ще заминат, те са Одеса, Москва, Прага, Петербург, Киев, Загреб. До 44-та година имаме открит университет, имаме открито техническо училище, 2 висши икономически училища. Тоест имаме едно доста добро представителство на висшите училища. 9 септември 1944 променя из основи българското образование. Правителството на Отечествения фронт намалява гимназиалното образование от 5 на 4 години, подобно на 10-класното съветско училище. Забранени са много автори по идеологически причини. Цели науки са отхвърлени като буржуазния, навсякъде се въвеждат принципите на марксизма-ленинизма. Налагат се едни други модели, но пак българското образование 70-те, 80-те години се стреми да навакса, да се движи към модерните посоки. И... Да, защото аз самата съм завършила езикова гимназия 88-ма година и мога да ви кажа, че основите
на цялото ми образование и бъдеще са поставени там, защото ние абсолютно всичко учихме. Ами техникумите? Някои много добрите техникуми излизаха от тях такива специалисти, които му веднага можеха на едно много добро ниво да работят в заводи. След 1979 професионалното образование се ориентира към новите отрасли, каквито са енергетиката, строителството, химическата индустрия, а техникумите бълват автомонтьори, електротехници, заварчици, строителни техници. Едно от желаните училища в Сандански, например, е било първо СОУ Климент Охридски. Колко поколения сте се изучили тук? Ами в моето семейство 4. Моята баба, моята майка, аз и сега дъщеря ми. Аз съм учила тук от 1981 до 1988 година. В това време беше много интересно. Но никой не бягаше от училище? Не, никой не бягаше от училище, всички бяхме в час, защото беше много забавно. Имали сме какво ли не, дървообработване, металообработване, всички се учихме да работим. А сега децата ни са поставени в една много дружелюбна среда. Това училище е много модерно, аз виждам дори тук, че има и дигитални дъски. С навлизането на новите технологии, естествено, децата започват да работят само с нови технологии. Добър ден! Добър ден! Добре заварила! Добре дошли! Добре заварила! Ами, благодаря! Ама ще имаш рожден ден? На колко ставаш? На 93. Ето, затова заслужаваш такъв букет. Красив! Мерси! И дай Боже и ние да станем на 93. Дано! Ела да седнем! Чухме Господ! Баба Петра е била ученичка преди повече от 80 години, но помни всичко като вчера. Най-после въздъхна и рече: конец! На житие ново, аз турих венец. От днеска нататък българският род истории има и става народ. Учихме много пеене, физическо, аритметика, геометрия и география. На обед, като не пуснато от училището, идвам тук, оставам чантата и отивам на полето. Купая до вечерта. А кога домашни? Вечер, като се върна, тогава уча. На тия, дето ги мързи и не искат да учат, какво ще им кажеш? Има и такива. Не им се учи. Ами, глупави си. А за да не растат глупави деца, у нас експериментират с така наречената сендовска система, при която децата не пишат домашни и се прибират от дома само в събота и неделя. Аз дори си спомням, че като ни беше трудна математиката, ни разрешавахте да смятаме с калкулатори, който има. Еми да. Нямаше задължително 20 задачи да се решат задължително и всичко беше много, много леко се случваше. По време на комунизма образованието е безплатно, учениците имат право на стипендия и летен лагер, но ходят и на бригади. 80-годишната Виолета Трифонова е преподавала тогава, а днес се среща с любима ученичка, която е тръгнала по нейния път, също да учи децата. Аз не съм имала проблеми с някакво дете. Единственото, дето едно момиченце, гледам го, че си набласкало в устичката една кърпичка. И аз като го видях, изтръпнах целата. Отидех и викам, защо си си пъхнала кърпичката в устата? Защото ми е тъжно за дома и за да не плач. Сядайте! Сядай! През 1989 в класните стаи влизат 1 350 000 ученици, а в България отварят врати близо 5000 училища. Днес близо 4000 частни и държавни училища се обучават на половина по-малко деца и младежи, а повече от 2 месеца училищата са затворени заради епидемията от коронавирус. Децата ни учат онлайн. Кой иска за... Дома на семейство Пашови, докато майката преподава по география и економика, трите и деца също учат. Наско е в първи клас, Ина в пети, а Ева в осми. Това ще го прочете. Наско ще го прочете, защото го обещах. По време на ваканцията трябва да чете книжки. Не е трудно никак. По-лесно е с таблет? Да. А кое ти харесва повече, там или тук? Ами, двете. И знаеш какъв искаш да станеш? Футболист. О, да, но всеки футболист трябва да смята добре. Еми, аз смятам добре. Това е добре, защото
Аз не съм знаела каква искам да стана, честно казано. Но пък сега, че сте учител и то признат учител. Ами това в интерес на истината дойде малко на по-късен етап от моя живот. Когато учих в университета точно за учител, не съм си давала сметка колко е хубава тая професия. Защото работиш цял живот с деца. А това е най-прекрасното нещо. Това постоянно те вдъхновява, мотивира, държи те вечно млад. И другото важно нещо, за което сега си дадох сметка като учител, е, че всъщност всички професии започват от учителска. Добре, аз съм сега. The owner of the home felt really sorry for the poor dog. Този дигитален свят, който всъщност е техния свят, реално ли е наистина да продължат да учат в него? Много им беше забавно в началото, защото наистина този свят е много близък до тях. Но започват да усещат. Другото по-важно нещо е, че се отдалечават от контактите със своите съученици. Когато човек се храни, той трябва да мълчи. Да не позволява на храната да попада в дихателните пътища. В пети клас, кое ти е най-трудно? Може би в момента математиката, защото взимаме по-различен материал и е по-сложен. Когато нещо не разбираш, успява ли учителката да ти го обясни или нямате обратна връзка? Ами, освен в часовете, обратна връзка нямаме. Мама и тата ми помагат повече. Ето ва ходиш, е така стреляш. За съжаление, тази година няма да има цветя пред паметника на светите братия, няма да има и шествия, но въпреки празника, приближава и края на учебната година. Какво се случва с онлайн обучението? Като цяло, то стартира и се проведе успешно. Това спаси учебната година, позволи ни да я приключим в електронна среда. Анализите, които имаме, показват, че 74% от децата са се обучавали синхронно, т.е. почти близко до присъственото като организация. 24-5% са се обучавали асинхронно, 1-2% не са успели да бъдат обхванати по никакъв начин, но всъщност ние ежегодно имаме проблеми с част от децата. 1-2% обикновено са тези, които са отпадащи. Не успяха да бъдат обхванати ефективно в електронно учение, предимно поради липса на желание от страна, ангажираност на родителите им и на самите ученици, разбира се. В такава криза ние сме склонни да се възхищаваме, да благодарим на лекарите, което е правилно. Но понякога забравяме да благодарим на учителите, защото те наравно с лекарите се борят с тази криза. Учителите се справиха много добре, отлично. Системата на образованието показа, че е една читава, подредена система, на която ние можем да разчитаме като общество. Надявам се много хора да споделят инициативата на вечерята на 24 май и да аплодирам и учителите. При кой български цар българите станаха християни? Цар Борис покръсти българите. А кой изнамери българската азбука? Свети свети Кирил и Методи. Да си жива, Ева! Свети Кирил и Методи, да ти помогнат и на теб да станеш учителка.